Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Бефо и днес правя ревю на сървъра на Racraft. Сървърът е не много известен, но пак е известен. Сега снимам в късен час. И между другото днеска е Хелоуин, който не е български празник. И сега ви демонстрирам ларповете. Ето тук ларп креатив. Той е ето тук е сте на геймът, както винаги нали е креатив. Можете спомня на креатива направим до много по-хубав замък. Много труд се е искал, въпреки че на креатив. Много е трудно това да се направи. Не е изискано само от един човек. И тук са ви плотовете, както може да си избирате. Да преминем към следващия ларп, който е ларп екип. И ето го екипът. Това е целият екип на сървъра. Значи това е онера, главния онер. Скайп, ето му скайпа, ако има нужда. Сречуич, тук админите, тук админките. Както виждате, тук също и тук билдерите и още админи. Така, енчанта няма го показвам. Преминаваме направо на Warpaint. Дроповете също няма ги покажа, че нямам време. Ето ми ги наградките, ако не ми вярвате. Това беше. Ето го енда след тази линейка. Почва пипито. Опа! Виж колко готино е изобразен драконът. Така да преминем към следващия ларп, който е ларп евент. Той евентът е хубав, между другото. Много хубаво направен и готино, виждате. Това е евент, тук се провежда той. Не знам кога точно има евенти, но сега правят толкова късно ревюто, никой да не ми пречи. Така следващия ларп е фулт. Джамповете вие ще ги видите, може ама сега не. Показвам това какво беше ларп фулт. Ох, хора, някои тъпанари тук са забрали нещата. Карай назаем, ще ги взема. Въпреки че не знам на кой са. Карай. Пак са неща, кой са. О, лопатка. Брейнкинг, книга, не ми тук. Който го чете е дом. Добре. Следващия ларп е ларп, тя джампове няма да показвам, ларп Kids. Джамповете се няма смисъл да ги показвам. Ето ги това. Китовете, като цъкнете тук, виждате китовете. Пипи мастър, вижте какво да, просто перфектни неща. Фул неща с много положанки. Значи следващия ларп е ларп мал. Ако не се лъжа, да, ларп мал. Това е шопът, чест шопа, тук има. Ето го, както виждате, това шопа мал, както се. Това е като стария мол в Стара Загора. Понеже аз живея в Стара Загора и го знам идеално. Това така е наша мол в Стара Загора. Днес не е такъв, само така трябва да споделя стечка. Сигурно и този админ онера е от Стара Загора и е решил така да го направи. Здрасти, Пепи, как си днеска? Пепи, тук ли си бе? Хай, Пепи, здрасти, въпреки че го познавам. Сега преминаваме на следващия ларп Недър. Ларп Недър. Нечайно напиша, че снимам правя ревю. Ето го Недъра, дами и господа. Не кой знае колко страшно да се бите срещу пигмените. За другото, ма са силнички. Следващия ларп е ларп Potion Shop. Кажи хай на ита. Ларп Potion Shop. Сега ще ви покажем. Potion Shop, ето го. И него тук не са май сложени всички порошанки и тук остава да ги довършат. Racraft е доста добър сървър, ма чакайте да покажа надолу какви порошани има ли, какво там има.
Да, тук също е MyShop. И сега преминаваме към следващия лар PvP, който е най-жасяващ. Въпреки че обичам PvP-то, като е читеба. Без мен. Ето го PvP-то. Тук по-добре не играете PvP, защото много са силни тук. Как хакери, ама не са хакери. Вие така може да си мислите, но не са хакери. Сега отиваме на War Prank, който е... Я видя колко остана клипа е. Добре хора, 5 минути и няколко секунди. Това ако беше War Prank, ето ги ранковете отгоре ги пише PP Master. Това е най-силната, това е най-стилната команда хът. Можете да се сложите купчета. Омага, да, верно. Имаш така команда, ето го War Prank. То също е и това за тимсовете, инфо и така. Това се искал много труд за този сервер. Искал се много хора, отделно са правили нещата сигурно. И добре, да преминаваме към следващия ларп, който е WordPress. Тук се учите как да си правите ресовете. Не знаете как да си направите рес? На точното място сте дошли. Така, ето пример, една ресната къща. Пример. Ето какво да не. Ето една ресната къща, примерно. Дават пример за къщата. Точно така. Добре, отиваме към следващия WordPress с правилата. Сега ще видите, ако не трябва прави да не псувате. Що псувате? Добре, първо не използвайте хакове. Да, хаковете са забранени, то това на спавна го пише. Но survival. Не оближдайте, да, това е много ясно. Не искайте айтеми или права от админ. Измамите с... това е гадно. Измамите са позволени. Ваш акаунт е ваша отговорност, да, това не ме интересува. Хората от екипа не носят отговорност за вашите айтеми и това не ме интересува, защото аз нямам такова. Така, да преминем към следващия ларп, който вече е шоп. Това е същия. Сега ви го кажам, да, същия е, само деца следваш на другата стълбичка, ето го. Хайде да сте моя стара загора. Тук има нещо, тук има нещо. Така да видим кой това. Да видим кой има. Добре, не ме интересува, преминаваме към другия ларп и последен ларп, Survival. Ето Survival, дами и господа. Ето това е целият Survival. Виж колко труд се искал, колко замък са направени тук. И тук за да гледате да оцелявате. Но тук си има водичка да падате, да не видят, няма демидж, защото сервера не са направили, не са сложили още плагина, като скочиш от високо да не ти маха кръв. И добре хора, надявам се клипа да ви е харесал. Аз бях Бефу, това беше ревюто на Raycraft. Тук с мен беше Пепи 11, който дори го няма, защото ето ми го скайпа. Горкички, а Пепи какво ще прави? Дали ще ме види? Не знаем. Добре, аз бях Бефу. Тук с мен беше Пепито, който казаха YouTube. И чао!